Здравейте хора в ново видео на Очка Саске. В това видео ще разглеждаме топ 5 най-тъжни моменти в Наруто, според мен. Нека да започваме. Номер 5. Смъртта на Едо Итачи. В този момент виждаме как Итачи се тръгва отново. Но този път ние не сме радостни, защото сме го победили или така нататък. А не е тъжно, защото знаем историята на Итачи и Саски я знае и просто последната прегръдка между двамата братя е много трогателна, поне за мен. Номер 4 ще кажа, Саски се тръгва след първата им битка с Наруто в долината на края. Искам да ме поправите, ако е долината на края или не знам как. Просто не съм сигурен. Така. В този момент виждаме как Саски изоставя всичките си връзки. Оставя Коноха, и собствения си съперник, с който са много добри приятели, а именно Наруто. Този момент е много тъжен. Просто виждаме Саски в гората. В гората виждаме Саски. И там е тъмно. Както за да се обясни, че Саски минава по лошия път. По тъмния път. Номер 3. Смъртта на Джирая. Смъртта на Джирая е най-тъжният момент. Не е най-тъжният. Един от най-тъжните моменти в Наруто. По-напред ще ви кажа кой е най-тъжният. Поне за мен. Просто виждаме как Джирая умира. Ние самите се разплакваме. Почваме да плачем, защото просто ние не можем. Този герой сме го видяли още от малкия Наруто. И просто ние сме свикнали да го има в поредицата. А пък в един момент да го виждаме как умира. А после когато Наруто му съобщават, става още по-зле. Виждаме Наруто толкова депресиран. Сам. Няма никой. Джирая му беше като баща или дядо. Като баща, да кажем. Защото той винаги беше до него. А сега го няма. И просто в момента никой не може да оправдае, че е тъжен. Ама никой. Освен да си някакъв баси батката така. И да не можеш да плачеш. Така, номер 2. Номер 2 също е тъжен. Ама доста тъжен. Просто виждаме как Наруто обяснява на Минато. Тате направи, грижа се за себе си, правя така, прави онова. И просто виждаме главния ни герой Просто ние от цялата поредица знаем, че главният ни герой сам се справя с всичко. Срещу целия свят. Не срещу целия свят чак да, но просто момент е тъжен. Много тъжен. И просто в един момент Минато и Наруто имат нещо общо за няколко дена и то в тези дни
само битки. Номер 1. Разбирането за историята на Итачи. В този момент разбираме цялата история на Итачи. Как е убил клана си и е оставил малкото си братче само заради силото. И как е трябвало малкото му братче да го ненавижда, да го мрази. И то само заради силото. Да, да. И той даже той помага на силото, още откакто е влезнал в Акацки. Пак им подава сигнали какъв е следващия им ход. Винаги. И просто това е тъжното, че накрая разбираме истинската му история и от както го мразим, почваме да го харесваме много. И сега е време за едитър бонус. Според мен най-тъжният момент в Наруто е смъртта на Шисуи. Как просто той се предава и дава на Итачи своя Шаринган, предава го. И да, аз не съм гледал много Наруто, но все пак съм изгледал част от него. Добре, това беше. И това беше края за това видео. И да, от мен, чао! Ако не се абонирате за 30 секунди, ще ви открадна чорапа.